Здравейте! В днескашното видео ще ви покажем как да си почистите машинката за подстригване. Това се прави всяка седмица, като започваме с премахване на болтовете, сваляне на ножа и почистваме много добре и старателно машинката отвътре. За по-трудно достъпните места може да използваме кришка за уши. След това си вземаме ножа, него също го почистваме старателно. Трябва да не остават никакви косми и следи от косми по него. След това си поставяме ножа, сглобяваме отново машинката, зануляваме я и сме готови да започнем работния ден. Това е резултата след една седмица работа, затова, колеги, хубаво е да го правите системно, да поддържите чисти машинките. Благодаря, до следващия път.